кажеш, че цяла нощ е копал. Да. Заспа ли? Заспа? Ще падна. Нема падне. Оп! Как не взех камерата, що съм такъв? Оп! Оп! Май, ти пъти шофера ги каква стойка взема. И аз към тебе май по-добре така. Леле. Маргарита Виво. Smiling dog, smiling. Оп! Как фрика да кажа? Това видео ли? Видео, да. Ако свирнем, дали няма да се щупи? Няма. Излагай се. Не, пада. Съм се напил с нощи. Леле. Оп! Я го загаси мотора, да се успокои мотора. Що? Да се успокои, Нема му нищо. Това видео е са, нали? Видео, да. Его, той си е заспал се. Може ли да отивам по-близко? Можеш, ама трябва да слезеш. Не, със телефона. Аз го увеличих най-нап. Си го духне ветър. О, леле, горе. Да, въобще няма да чете тази кола. Кучето ли? Да. Нема. Ще си израдвам, ако забуде носа. Не, какви сме кътняри. Опа, айде! Сега ще и прилегне. Лизга се, гледай краката му какво правят. Оп! Станай, защо не легнеш си за? Айде, кажи ми. Его, пак заспива. Шантово куче. А ония звер отвънка те наблюдава, отвътре от каштурка. Оп! Дай да слезем от по-близко. Ма той ще ме усети. И ще дойде да се закача с теб. Как замета налево. Можеш и леко напред с лев волан. Много лекичко, много малко. По-малко. А така. Добре си така. Връщам се назад. Трябва малко напред да мина. контра. Така, приблизихме ли се? Така сме добре, да. Пълни целият джамп. Глупаво куче как спи. Знаеш как ми се спи? Как става по-далеч? С копчетата там горе, къде ти е средния пръст. Ама ти си най-надалеч. А, не, най-си наблизко. Дай го по-назад. Налево надесно. Оп, дръж, че да ме задница.